местата. При нас влиза Мартин Захариев. Той ще ни каже колко години е живял в Украина, с какво се е занимавал там. Здравейте, в Киев. Добре дошъл. Кога се върнахте оттам? Върнах се в неделя. Това беше 27-мо число. Живея в Украина последните 4 години без прекъсване. Преди това също един период от 2013-2014 също бях в Украина. Събитията, когато бяха на Майдана. Да. С какво се занимавате там? Работя в компания, в финансовия сектор. В финансовия сектор. На практика, вие сте си тръгнали малко след началото на атаките, нали така? Да, на 24-ти, буквално сутринта, до последно, лично аз наистина не вярвах, че ще се стигне до такава инвазия и такива военни действия, пълномащабни. Очаквахме, че всичкото е такива политически ход и общо взето бяхме сравнително спокойни, въпреки всичко. Имахме известна подготовка. Какво се състояше тази подготовка? Резервуара пълен с гориво и какъв план. Подготовка за напускане на страната, да, ако се наложи. Но бяхте изненадани и вие? Честно казано, изненадани бяхме, да. Събудиха ме в 5:30 с телефонно обаждане, че са започнали стрелби в Харков. Съответно, още спяхме, разбира се. Живея с жена, украинка, има 10 годишен син. Скочихме, започнахме трескаво да събираме багаж. Плана беше да се изнесем в Западна Украина към Лвов. Това е близко до полската граница. Да. Успяхме да се мобилизираме бързо в рамките на половин час да напуснем жилището с един куфар багаж на човек. Резервуара беше пълен. В това време вече бяха започнали да се образуват опашки на бензиностанциите. По улиците цареше хаос. Още преди 6 часа в Киев се чуха взривове. Нямахме представа какво се случва. Това вече е момента, в който беше изключително трудно излизането от Киев. Ли тук гледахме едни кадри, да, огромни километрични колони. Този момент ли... 5 часа се изнасяхме до рамките на града да излезем от Киев. По улиците цареше хаос, имаше много катастрофи. Някои в паниката караха през затревени площи с джипове, други в насрещното, наистина цареше хаос в града. Имате ли кадър или звук или някакъв спомен, който ви е най-силен от този момент? Да ви кажа честно, от адреналин и от оплаха и ръце, крака, всичко ти трепери и общо взето наистина е страшно. И... Оттам нататък как продължи пътуването ви? Много натоварено. Тръгнахме, както ви казах, посока Лвов. Това са около 550 км. Обикновено се взима за около 6 часа. В случая бяхме в рамките на града около 8 вечерта. Значи това от 6 сутринта до 8 вечерта. След съответно, още в Киев, докато бяхме в задръстванията, успях да платя хотел за 4 нощувки в Лвов, за да има къде да отседнем. Планът беше да останем в Лвов, докато се успокоят нещата и да се върнем в Киев. Изобщо нямахме намерение да напускаме страната. Какво промени вашия план? Като разбрахме, че има масилен обстрел в територията на цяла Украина, включително западните градове, това бяха военни обекти, летища, решихме, че е по-добре да напуснем страната и поехме към границата. Изобщо не влезахме в града. И сега сте в България тримата. Да. Как е вашата съпруга или приятелка? Не знам дали нямаме сте брак, живеем, да, заедно. Как имахме е сериозни притеснения, че няма да ни пуснат на границата, тъй като нямахме разрешително за детето. И благодаря и на бързата реакция и на власти, и на всички, не правиха бюрократични спънки в този процес. Разрешиха ни да напуснем страната без разрешително.
от бащата, който е останал в Украина, да. Предполагам. Съответно, много бърза реакция на полските власти. Отвориха границите за хора без международни паспорти. Изненадан съм и от бързата реакция наистина на всички и от топлото посрещане и човешкото отношение. Може би това, което се случва в момента в Украина, отключи човечността, съпричастността, която получихме по целия път. В Полша ни бяхме спрели покрай пътя, спряха случайни хора, дойдоха при нас, прегръщаха ни, просълзяваха се. Хората наистина съчувстват в момента на украинския народ. Сега ще се опитате да организирате живота си тримата тук или наново, или се надявате, че войната скоро ще свърши и ще можете да се върнете отново в Киев? Надяваме се наистина да свърши. Там останаха приятели, колеги, роднини на жена ми. Много целият ни живот е там. В квартирата са ни целият багаж. Така че надяваме се да заварим всичко един ден и да се върнем по-скоро. Какво ви разказват приятелите, нейните роднини на вашата приятелка? Където са роднините, в Полтавска област все още е спокойно, но в редица градове, знаете, всички следим информационния поток. Наистина тече военно страшно в градове като Чернигов, Харков, Ахтирка, Суми. Нещата са сериозни, има много пострадали. Имате ли отговор на въпроса защо се случва всичко това? Аз съм обикновен човек и нямам... Далеч съм от политиката, не мога да взема отношение по тия въпроси. Нямате отговор на този въпрос. Някои казват, че е плод на болните амбиции на един диктатор. Други казват, че е резултат от трупани с години напрежение и проблеми в този район. Не мога да кажа, но знам, че народа, украинския народ, не заслужава това, което му се случва в момента. Добре, благодаря ви, Мартин Захариев, който се връща от Киев, заедно с приятелката си и с нейния син и в момента са в България на сигурно място. Благодаря.